De Ode. Ahora lo leo también. Cabrón. Kde pak tady ten diver on to zjem, to si ty mimo. What it feels like to be calm. Може через гост снимал, не кажу еще. I like calm. Yes. Един че да чире ти. На лалков му викам. Do you want to taste my cum? No. Moram čekat. Ой, я понял. И вот я на херу говоришь просто. Добрат. Тухо, влево. Вент. Не, вент. Дюд. Чё, как ваш ничего, а? Глупси. Yes. Има шамар от сия раз. Поеду. Осим от мене два. Пошто съм женец. Не, не! Не съм глупаш. Ей си маше буквално. Не, не, шо мислиш, че не се деси в тази? Не, не ми биш. Не би изпазим тъм да трябва. Не го цепте тия, не го цепте. Не го цепте, не го цепте. Не бе, лошо това. Сварі, про геймер мову чого направим, може ти на... Ба. Не, на време, трочи. Дерве се врати да провери, бе, да... Юнак сме лоу, брат, но не знам защо не... Шо ако сме лоу? Шо ако сме лоу? Хетка не ли знаеш да мани? Хетка не знаеш, брат. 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 Не мога работа, да. Чабе, Филип, дей брат, провери се на ушко пред той шукавар. Лава. Оля, оля. Кому естас, пор хавор? Куче. Хила да мама ти дай въпрос. Яло да го изпушиш, ку. Делишес. Hola, hola. ¿Cómo estás? Pimp, can we watch something else? It's about to get really good. It's about to get really good. Trust me. Delicious. Secret, secret. Bigger, bigger. Кой бе бегай? Кой бе бегай?
And they will defuse. It's mine. Negative. Alessa, no. Warren, suction is drugged, cool. Hold your positions. That's a negative. Hold this position. No, no, sir. Follow me. Creed, see this, Creed. Oh, Dexter, Dexter! I'll say it again, Dexter! Delicious.